Едгар Уолъс, Фантома на Лондон, новият инспектор. Помощникът на полицейския комисар натисна звънеца на масата си и заповяда на влезлия секретар. Помолете инспектор Уембъри да дойде при мен. Комисарът сложи на страна документа, който разглеждаше. Алън Уембъри се беше проявил като храбър офицер през войната и беше удостоен с чин майор. Сега го чакаше ново повишение. Вратата се отвори и в стаята влезе висок мъж, строен и загорял. Сивите му очи гледаха комисаря весело и дружелюбно. Здравейте, Уембъри, поздрави го комисарят. Здравейте, господине, отговори Уембъри. Алън беше около 30 годишен. Държеше се с хората непринудено и дружелюбно, но без да фамилиарничи, излишно умение, което се придобива след продължително общуване с добре възпитани хора. Помолих ви да дойдете тук, каза комисарят, за да ви съобщя една важна новина. В продължение на цялата си служба той никога не беше имал такова доверие в някого от своите сътрудници. За мен всички новини са хубави, господине, с усмивка отговори Алън. Стоеше изпънат, сякаш чакаше нова заповед. Началникът му посочи един стол и дружелюбно го покани да седне. Назначен сте за инспектор на област Дептфорд, каза комисарят. Въпреки самообладанието си Алън се смути. Това беше огромно повишение и предвещаваше бърза и блестяща кариера. Съвсем не очаквах това, господине, каза той. Много съм ви благодарен. Вероятно мнозина имат по-голямо право на повишение от мен. Полковник Уолфорд го прекъсна. Много се радвам за вас, приятелю, каза той. Очакват ви големи промени. Близ пристига от щатите. Той работи в посолството във Вашингтон. Нали го познавате? Алън поклати глава. Беше чувал за Близ, но знаеше само, че бил много способен полицейски офицер и че се ползвал с любовта и уважението на подчинените си. Област Дептфорд вече не е така проблематичен участък, както преди няколко години, продължи полковникът, и това трябва само да ви радва. Нима някога е бил особено проблемен. Попита Алън, за когото Дептфорд беше доста непозната местност. Полковник Уолфорд кимна утвърдително и отговори с сериозен глас. Имах предвид Фантома и това доколко е достоверно известието за смъртта му. Австралийската полиция е сигурна, че неговото тяло е намерено в пристанището на Сидни. Алън се замисли. Фантома? Само името му предизвикваше мрачно настроение. Неговите похождения бяха изплашили преди време цял Лондон. Той убиваше жестоко и често съвършено безцелно. Онези, които имаха основания да се безпокоят и да го мразят, често си лягаха с мисълта, че къщата им е добре пазена от полицията, и му се присмиваха скрито. Но на сутринта ги намираха мъртви, убити неизвестно как от Фантома, който обикаляше навсякъде като мрачен ангел на смъртта. Макар Фантома да не действа вече в нашия район, каза Уолфорд, все пак искам да ви предупредя за едно лице в Дептфорд. Говорите за Морис Майстер, нали? Полковникът учудено вдигна вежди. Познавате ли го? Не мислех, че е толкова известен. Познавам го само като адвокат на семейство Ленле, каза Алън. Вие ме очудвате, усмихвайки се, забеляза полковникът. Не познавам това семейство. Но може би говорите за стария Джордж Ленле от Дептфорд, който умря преди няколко месеца? Точно така, потвърди Алън. Често съм ходил на лов с него, продължи полковникът. Той беше прекрасен ездач и голям приятел на бутилката. Чух, че се е разорил. Оставил ли е деца? Да, две, тихо отговори Алън. И Майстер се явява техен адвокат, така ли? Комисарят се разсмя. Кой би могъл да им даде съвет да си изберат такъв адвокат? Полковникът погледна през прозореца, откъдето се виждаха раззеленилите се вече дървета. Чуваше се шум от минаващи трамваи и автомобили. Странно място е Скотланд Ярд. Мрачните му стени крият добри човешки сърца. Полковник Уолфорд мислеше не за Майстер, а за децата, които той покровителстваше след смъртта на баща им. Майстер е познавал Фантома, нали? Неочаквано попита той. Как е могъл да го познава, господине? Не знам доколко добре го е познавал, продължи полковникът, може би не много. Геунда Милтън, сестрата на Фантома, е била секретарка на Майстер. Преди около 6 месеца тялото на бедното момиче беше намерено в Темза. Алън си припомни това трагично събитие. Когато имате свободно време, съветвам ви да отидете в архива. Там ще намерите много материали по това дело, продължи полковникът.
отнасящи се до майстер. Попита Алън. Именно, ако фантома е жив, вероятно ще се върне в Дептфорд и ще посети майстер. Но защо, господине? Полковникът се усмихна загадъчно. Поровете се в архива и ще прочетете за една драма, която се повтаря, откакто светът съществува, за наивната жена и мъжа егоист. После полковникът, сякаш отхвърлил от себе си призрака на завладелия съзнанието му фантом, се върна към служебните си задължения. Може би желаете да тръгнете веднага към района си? Попита той. Алън не отговори веднага. Ако е възможно, господине, бих желал едноседмичен отпуск, каза той, леко смутен. Разбира се. Потвърди полковникът и в очите му се появи весело пламъче. Вероятно искате да й съобщите за повишението си. Не, господине, започна младият човек неловко, да, съществува едно момиче, на което бих желал да съобщя за назначението си. Тя се казва Мерилен Ле. Значи вие сте добри познати с това семейство. Не, господине, започна Алън. Баща ми беше главен градинар в имението на Ленле и аз я помня от детските си години, играехме заедно. Отлично, приятелю. Вземете си отпуск и вървете. И дано Мерилен Ле пренебрегне факта, че е дъщеря на знатни родители, а вие син на прост градинар. В наши дни човек е това, което сам представлява, а не това, което е бил баща му, прибави той. Алън Уембъри излезе от стаята. Бисерите на госпожа Дарнлей. Когато Алън слезе от влака и тръгна през селото към имението на Ленле, имаше чувството, че тук пролетта е настъпила много по-рано, отколкото в Лондон. Ливадите бяха изпъстрени с полски нарциси. В далечината сред дърветата видя покрива на старинен чифлик. Слухът за новото му назначение вече се беше разпространил из селото и съдържателят на ханчето побърза да го посрещне. «Радвам се да ви видя, Алън», каза той. Чухме за новото ви назначение и всички страшно се гордеем с вас. Алън се усмихна. Той обичаше селото и свързаните с него спомени. Вероятно отивате в господарския дом, попита съдържателят и прибави, поклащайки съжалително глава. Там не всичко върви добре, Алън. Чух, че бедните деца, господин Джон и госпожица Мери, съвсем са обеднели. За брата не ми е толкова жал, той е мъж и може сам да решава проблемите си. Надявам се само, че той ще избере по-добър път от този, по който вървеше досега. Какво искате да кажете? Бързо попита Алън. Старецът стана по-предпазлив. Казвам, че той се е продал на дявола. Но нали знаете, хората понякога приказват и без да имат основание. Прибави той. Джон много страда, че сега е беден и постоянно роптае срещу съдбата си. Но защо те и досега живеят в това имение, чиято издръжка е толкова голяма? По-изгодно би било да го продадат. Да го продадат. Учуди се старецът. Тато е заложено, и то няколко пъти. Те ще останат тук, докато адвокатът им привърши работата си, а след това ще се преместят в Лондон. При споменаването на адвоката Алън се сети, че става дума за майстер. Вече беше слушал много за него. В Скотланд Ярд се носеха най-невероятни слухове, дори, че бил забъркан в нечисти сделки. Запазете ми една стая, помоли Алън, аз ще отида да се видя с Ленле. Колкото повече се приближаваше до къщата, толкова повече го поразяваше царящата наоколо запуснатост. Пътеките бяха обрасли с трева, живият плет не беше подстригван отдавна, а що се отнася до самата къща, тя беше с счупени прозорци и напукана мазилка. Мери позна посетителя и излезе да го посрещне. О, Алън, радвам се да ви видя. Извика тя. Той хвана двете й ръце, а после нежно погали лицето й. Беше минало повече от година, откакто я беше видял за последен път. Мери беше пораснала, пред него сега стоеше едно очарователно момиче, чиято красота истински го впечатли. Много се радвам, че ви виждам, повтори тя. Четох във вестниците за повишението ви. Непременно трябва да ми разкажете всичко. Нямам какво да разказвам, каза Алън. И за самия мен беше много неочаквано, тъй като и други заслужаваха това място. Вероятно съм любимец на нашия шеф, но нямам представа защо. Несъмнено сте получили повишението за заслуги. Тя видя, че той гледаше с тъга старата къща. Нещастният стар Лен Лекорд. Каза тихо тя. Вероятно вече знаете, че заминаваме следващата седмица. Мери въздъхна. Джон нае квартира в града и Морис обеща да ми намери някаква работа. Работа.
Значи сте принудена да работите? Разбира се, скъпи Алън, каза тя. Сега изучавам стенография и машинопис, най-вероятно ще бъда секретарка на Морис. Но Алън никак не му стана приятно, като чу това. Той се сети за друга една секретарка на майстер, чието тяло бяха извадили от Темза в едно мъгливо утро, и неволно си припомни разказа на полковника. Какво има, Алън? Попита Мери. Нима не разбирате желанието ми сама да се издържам. Да, разбира се, съгласи се той. Има ли нещо, което би могло да спаси имота ви? Тя поклати отрицателно глава. Аз имам малък доход от имението на майка ми, а се оказа, че Джон се справя доста добре. В последно време спечели много пари и се надяваме, че след няколко години ще бъдем в състояние да откупим Лен Лекорд. По пътеката към къщата се приближаваха двама мъже, Морис Майстер и братът на Мери, Джон. Първият беше слаб човек, с фини черти и необикновено тъмни очи. За него казваха, че прилича на херцог, говори като професор, а мисли като дявол. Джон беше висок младеж, още не съвсем възмъжал, движенията му бяха малко сковани. Той смръщи вежди, когато видя Алън. С бавна походка и с ръце в джобовете, той се приближи към сестра си и като се обърна към спътника си, каза. Майстер, този човек не работеше ли в полицията? Доколкото ми е известно, той е районен инспектор, усмихна се Морис и протегна на Алън тънката си ръка. Чух, че сте назначен в нашия район и ще държите в постоянен страх бедните ми клиенти. Не бих искал да се показвам като толкова страшен, отговори Алън. Джон не сваляше очи от новия районен инспектор, не го обичаше и сега присъствието му го изнервяше. По каква работа сте в Ленле? Попита той. Приятели ли имате тук? Надявам се, че да, беше отговорът. Разбира се, че Алън има приятели тук. Бързо се намеси в разговора Мери. И преди всичко, той е дошъл тук, за да ме види, нали, Алън? Съжалявам, че не мога да ви предложа да гостувате у нас, но не ни останаха почти никакви мебели. Защо излагаш на показ нашата бедност? Попита Джон сестра си. Не смятам, че нашите нещастия засягат господин Уембър и би било твърде нахално от негова страна да се меси в нашите работи. Майстер го прекъсна в опит да заглади неприятната ситуация. Скъпи Джон, каза той, нещастието, което застигна Лен Лекорд, вече е известно на всички, не бъди така обидчив. Що се отнася до мен, аз се радвам, че виждам господин Уембъри. Преди време, когато аз дойдох да живея в Дептфорд, той беше един от най-интересните райони. Сега обаче е доста по-спокойно. Вероятно искате да кажете, че вече не ви тревожи фантома? Алън не очакваше, че думите му ще направят такова голямо впечатление на майстер. Последният запримига с очи, а устата му се сви в лека усмивка, която обаче не можеше да прикрие напълно страха, който се изписа по лицето му. Фантома. Каза той с тих глас. Това е стара история. Наскоро умря нещастникът. Майстер не беше особено убедителен. Да, той наистина умря. Удавил се в Австралия, прибави. Кой е фантома? Попита Мери. Това е човек, за когото по-добре никога нищо да не узнаете, каза майстер с рязък тон, после добави. Но нашият разговор вероятно е доста скучен за младата госпожица. Аз също бих желал да говорим за друго, каза Джон и се обърна да си върви, когато майстер попита Алън. Върху какво работите напоследък, господин Уембъри? Върху делото по кражбата на бисерите на госпожа Дарлей, малко неохотно отговори Алън. Настъпи продължително мълчание. Госпожа Дарлей. Отбеляза майстер. Да, спомням си. Впрочем, струва ми се, че вие бяхте на бала, когато се е случило това, Джон. Да, бях там. Но за кражбата разбрах много по-късно, каза Джон и побърза да се оттегли. Не разбирам защо Джон е в толкова лошо настроение през последните дни, забеляза Мери, обръщайки се към майстер. Морис гледаше разсеяно дима от цигарата си, поставена в кехлибарено цигаре. Джон е младо момче. Трябва да имате предвид, че той преживя много тежки дни, замислено каза той. Те бяха тежки и за мен, не можете да си представите колко ми е трудно да се разделя с Лен Лекорд. Но като че ли съм станала прекалено сентиментална, завърши тя и се обърна към Алън. Елате да видите в какво се превърна разкошният ни цветарник. Брати ги проследи с поглед, докато влязоха в къщата. Беше блед и видимо развълнуван. Защо тази свиня е дошла тук? Майстер го погледна учудено.
Скъпи Джон, не бъдете жесток, каза той с престорена загриженост. Получили сте възпитание на благородник, но понякога се държите като истински простак. Какво очаквате от мен, да му протегна ръка и да го поздравя с добре дошъл, това ли? Как бих могъл да забравя произхода му, баща му беше наш градинар. Не бъдете сноб, прекъсна го майстер. Понякога е необходимо да крием чувствата си. Аз говоря това, което мисля. И често постъпвате неразумно. При произнасяне името на госпожа Дарлей вие почти се издадохте. Той нищо не забеляза, отговори младежът, после оживено прибави. Тази сутрин получихте писмо, във връзка с бисерите ли беше? Нима са продадени вече? Смятате ли, млади приятелю, че за една седмица могат да се продадат бисери, които струват 50 000 лири? Какво съвпадение, че разследването на това дело е възложено именно на Уембъри? Мисля, че собствениците вече са изгубили надежда, че някога ще намерят скъпоценностите си. Не бъдете толкова убеден в това, прекъсна го майстер. Всеки гост на бала е потенциален за подозрян. А вие, още повече, защото всички знаят, че сте разорен. Освен това, нали един от лакеите ви е видял да се качвате по главното стълбище? Но аз му казах, че отивам за пълтото си. Впрочем, защо споменахте на Уембъри, че съм бил на този бал? Майстер се разсмя. Защото той знае. Сега за сега главен за подозрян е управителят. Не мислете, че делото е приключило. Във всеки случай, още е рано да се мисли за продажба на бисерите. Майстер хвърли угарката, извади от джоба си златна кутия и взе нова цигара. Джони го наблюдаваше. А знаете ли, Морис, че ако се открие истината за кражбата на тези скъпоценности, вие ще бъдете съден. Майстер изпусна бавно дима и каза. Знам, че вие ще трябва да отидете в затвора. Мисля, че ще им е доста трудно да обвинят мен. Аз не съм виновен, че вие сте откраднали тези бисери. И само защото познавах баща ви, се съгласих да поема известен риск. Не забравяйте, че идеята да ограбите госпожа Дарлей не беше моя. Фантома е жив. Мери заведе Алън в градината. Там те седнаха на една мраморна полуразрушена скамейка и тя се обърна към него загрижено. Алън, искам да ви кажа нещо. Но искам да поговоря с вас като с близък приятел, а не като с инспектор от Скотланд Ярд. Става дума за Джон. В последно време се безпокоя за него. Имам чувството, че откакто се разорихме, той изгуби представа кое е добро и кое е лошо. Започна да дружи с странни хора. Миналата седмица, например, тук беше някой си хекит. Познавате ли го? О, да! Възкликна Алън. Той е мой стар познат. Скитник и безделник. Така ли, каза тя сериозно. А Джон ми каза, че е дърводелец, който се готви да пътува за Австралия. Мери, знаете ли, ще се сблъскате и с по-лоши хора от него. Алън намекваше за майстер. Нали ми казахте, че имате намерение да станете секретарка на Морис Майстер? Ще ми се да не правите това. Мери се отдръпна леко. Но защо? Очуди се тя. Вие сигурно мислите, че клиентите му са със съмнително и тъмно минало? Не. По-скоро се страхувам от самия майстер. И се боя не за себе си, а за вас. Защо? Та ние се познаваме от деца, той винаги е бил почтен към мен и брат ми. Зная само, че в Скотланд Ярд не го обичат много, отговори инспекторът разколебан. Алън, не настояй си помисли, че ако Мери работи при майстер, ще бъде в неговия район и той ще може да я пази. Ще ви бъде скучно да живеете там след Лен Лекорд, каза той. Да, вероятно ще има малко развлечения. Но аз вече се примирих с мисълта, че ще умра като стара мома. И двамата се разсмяха. След известно време майстер реши да потърси Мери и събеседника и тръгна към тях. Сети се, че в порив на великодушие и беше предложил работа и му стана досадно. Той се приближи към тях. Стори му се странно, че досега не беше забелязал красотата на госпожица Ленле. Изглежда, обожанието, което изпитваше Алън към нея, му отвори очите. Майстер обичаше красивите жени. Гуенда Милтън също беше много хубава, но глупава и бързо му омръзна. Всичко завърши доста трагично и той си спомни онова мрачно утро, когато я извадиха от Темза, и заседанието на съда, на което той даваше показания, изпълнени с лъжи. Мери обърна глава и му направи знак да отиде при тях. Къде е Джон? Попита тя. Мисля, че е вътре, отговори Морис. Може би преча. Мери поклати глава отрицателно.
Майстер недоумяваше за какво би могла да говори тя с Ален. Дали му беше казала, че ще работи при него? Знаете ли, че госпожица Ленле любезно се съгласи да стане моя секретарка? Обърна се той към Ален. Да, чух това, отговори Ален и забеляза, всъщност, вие живеете в моя район, ако не греша, господин майстер. Да, отвърна майстер, радвам се, че е така, господине. На майстер не му стана никак приятно, че Уембъри му припомни този факт. Той видя пощенския раздавач да се приближава и тръгна към него. След малко се върна и се обърна към Ален. Тази телеграма е адресирана до вас. Ален отвори телеграмата. Тя гласеше. Спешно. Върнете се веднага и се явете в Скотланд Ярд. Пригответе се да встъпите в длъжност утре. Австралийската полиция съобщава, че фантома е жив и е напуснал Австралия преди 4 месеца. Мислят, че сега е в Лондон. Уолфорд. Случило ли се е нещо? Попита Мери. Той поклати глава и каза, че трябва веднага да се върне в Лондон. Ален беше обхванат от истински ужас при спомена за фантома. Този човек беше напълно неуловим за полицията, защото често променяше външността си и никой не можеше да му даде точно описание. Той можеше да се преобразява с необикновена бързина и да се изплъзва от преследвачите си с лекота. Беше безпощаден по отношение на хората, които по някаква причина са заслужили ненавистта му. Ален знаеше, че фантома несъмнено щеше да се появи на мястото, където го очакваха, а именно в Дептфорд. Той се безпокоеше за Мери, която щеше да бъде в дома на майстер. Именно на него искаше да си отмъсти фантома. Полковник Уолфорд посрещна Ален приветливо. Съжалявам, че не можахте да се възползвате от отпуската си, каза той, но обстоятелствата са такива. Не знаем защо и кога се е върнал фантома и нямаме никакви преки доказателства за това, но предполагаме, че австралийските ни колеги са прави. Той има жена. Някои знаят това. Оженил се е преди година-две в Канада. Никога не се разделя с съпругата си и именно благодарение на нея винаги можем да проследим пътуванията му. Въпросната дама пристига утре сутринта от Австралия. Това означава, че фантома е вече в Англия или ще бъде тук съвсем скоро. Съвършено вярно, потвърди полковникът. Надявам се, че не сте говорили с никого за това. Не, господине, бързо отговори Ален. Не забравяйте, продължи полковникът, че Лондон се бои от фантома и журналистите няма да ни оставят на мира, ако в пресата излезе информация, че той се е върнал. Освен това полицията досега не може да се похвали с никакъв успех по този случай и хората ни обвиняват за това. Разчитам много на вас и на доктор Ломънт. Промени темата полковникът. Кой е доктор Ломънт? Попита Ален. Той е един от малцината детективи-любители, на които имам пълно доверие, отговори той. Много години е прекарал в Индия и Тибет и сега прие нашето предложение да заеме длъжността съдебен лекар на област Дептфорд. Е, вашия район. Ще се запознаете с него. Тази длъжност не е ли ниска за него, господине? Той цял живот е заемал незначителни длъжности, възрази полковникът и натисна звънеца, за да даде разпореждане на секретаря. В това време вратата се отвори и влезе висок, малко прегърбен човек. Според Ален той беше над 50 годишен. Косите и мустаците му бяха напълно бели, а блестящите сини очи гледаха весело и добродушно двамата полицай. Беше облечен в стар костюм, а в ръцете си държеше избеляла старомодна шапка. Доктор Ломънт, искам да ви запозная с инспектор Уембъри, каза полковникът, който ще завежда вашата област. Докторът протегна ръка на Ален и го поздрави с силно ръкостискане. После започна да говори на любимата си тема – антропологията. Ален, който не разбираше нищо от тази наука, видимо скучаеше и остана доволен, когато Ломънт си отиде и ги остави насаме с полковника. Трябва да предадете последното дело, с което се занимавахте в Бердън. Имам предвид кражбата на бисерите на госпожа Дарнлей. Впрочем, има ли нещо ново по този случай? Не, нищо, отговори Ален. Когато заминахте, помислих, че посещението ви в Ленле Корт е свързано по някакъв начин с този проблем, нали младият Ленле е бил на онзи бал? А може да е било и само съвпадение. Нищо не твърдя със сигурност, само предполагам, но много ми се иска да свършим с това дело. Почти всеки ден получавам писма от секретаря на госпожа Дарнлей. Ален беше много угрижен, когато излезе от Скотланд Ярд. Той знаеше,
че Джон е бил на бала, но досега не беше свързал присъствието му с кражбата на скъпоценностите. Сега обаче, като си спомни разговора си с Мери, той се замисли върху думите й, че брат и напоследък имал много пари. Но откъде би могъл да ги спечели за толкова малко време? На другата сутрин Алън замина за Дептфорд. През първата седмица на новия си пост той беше много зает и само един или два пъти се видя с побелелия доктор с засмени очи. Стаята на Гуенда Милтън. Мери се настани с брат си в една кооперация до Малпас Роуд, където бяха наели малък апартамент. В сградата живееха занаятчи и дребни служещи. Джон страдаше от това съседство, но уверяваше сестра си, че скоро ще спечели достатъчно пари, за да откупи отново семейното имение. Мери се отнасяше малко скептично към тези мечти. Тревожеше я също мисълта, че скоро ще започне работа при майстер. Не можеше да си обясни защо тази възможност, която преди я радваше, сега я изпълваше с страх и несигурност. Когато на сутринта се приготви за първия си работен ден, Джон още не беше станал. Всъщност, струваше и се странно, че брат и така лесно се съгласи тя да започне работа при майстер въпреки присъщата му гордост и надменност. Често ще идвам да те виждам, докато работиш, мила, каза и той. Споменът за тези думи до някъде я успокои и тя тръгна по-уверено към дома на майстер. Къщата се различаваше от останалите постройки в Дептфорд. Беше заобиколена с висока каменна ограда, а отпред имаше малък двор. Мери позвани. Една възрастна жена й отвори вратата и я въведе в гостната, разкошно украсена с картини от известни художници. Мери забеляза и големия роял, който заемаше една ниша. Нима господин майстер свири на роял. Подхвана разговор Мери. О, да. Доста често, беше отговорът. До тази стая се намираше друга, която приличаше на кабинет, рафтовете и полиците бяха отрупани с разноцветни папки и книжа, а на масата имаше пишеща машина. Тя не беше успяла да разгледа съвсем подробно стаята, когато вратата се отвори и влезе майстер. Поздрави я любезно, но беше притеснен, защото се чудеше каква работа да й възложи. В началото, когато й предложи да стане негова секретарка, той не смяташе, че тя ще се съгласи. Сега трябваше да покаже, че действително има нужда от нея. Надявам се, че няма да ви бъде тежка и неприятна работата при мен, започна той. Радвам се, че ще работя при човек, когато познавам отдавна, отговори тя. И Джон ме увери, че ще идва да ме вижда често. Майстера попита дали умее да пише на машина, като не очакваше да получи положителен отговор. В такъв случай, каза той, след малко ще ви дам да препишете един материал. Много от клиентите на майстер бяха с тъмно минало и той държеше в пълна тайна повечето неща. Ето защо, ровейки из папките, се чудеше какво все пак да даде на Мери. За да я занимае с нещо, той й предложи да разгледа къщата. На втория етаж спряха за момент пред една врата и след кратко колебание майстер натисна дръжката. Мери се озова в голяма стая, разделена на две с тежка плюшена завеса. На пода имаше великолепен килим. По дебелия слой прах по мебелите личеше, че тук отдавна не живее никой. Каква уютна стая, забеляза спътницата му. Да, така е, отвърна майстер. Той тъжно гледаше пред себе си. Тук беше живяла Гуенда, преди да я застигне трагичната й съдба. Тази стая е напълно на ваше разположение, Мери. Само трябва да се почисти и подреди. Как? На мое разположение? Но аз живея с брат ми и не искам да го напускам, отказа категорично Мери. Разбира се, съгласи се той. Но може да се наложи Джон да пътува и никак не ми се иска вие да живеете сама в онзи дом до Малпас Роуд. Той затвори вратата. Във всеки случай помнете, че тази стая ще бъде винаги на ваше разположение, каза той, като слизаха надолу по стълбите. Мери сдържано благодари. Тя разбра, че някой е живял в тази стая и че този някой е била жена. Започна да си припомня всичко, което и беше известно за личния живот на майстер, и си спомни едно име, което Джон беше споменал веднъж. Гуенда Милтън. Гуенда Милтън, сестрата на престъпника. Мери потръпна, мисълта й отново се върна към прекрасно подредената стая. Иззад пишещата машина като че ли я наблюдаваше едно бледо и разкривено лице. Господин Блис пристига в Лондон. След обед на същия ден, в момента, когато Мери Ленле влизаше в къщата на майстер, Олимпик акостира в пристанището на Саутхемптън. Двамата служители на Скотланд Ярд,
които придружаваха парахода от Шербург и през цялото време внимателно следяха всеки пътник, слязоха първи на брега и се отправиха към митницата. Трябваше дълго да чакат, докато пристанищните власти заверяваха паспортите. Ненадейно един от детективите забеляза лице, което не беше видял на парахода. Среден на ръст човек, с стройна фигура, малки черни мустачки и остра брадичка се появи на борда и бавно се отправи надолу. Детективите се спогледаха и щом непознатият пътник стъпи на брега, единият веднага тръгна към него. «Извинете, господине, но не ви видях на парахода», започна той. «И защо трябва да ме държите отговорен за вашето невнимание?» хладнокръвно попита непознатият. Полицаите издирваха банков крадец, който трябваше да пристигне от Нью-Йорк. «Ако обичате, покажете паспорта си». Непознатият бръкна във вътрешния джоб на сакото си и извади оттам не документи, а визитната си картичка. Детективът я взе и прочете. Главен инспектор Близ от криминалния отдел на Скотланд Ярд, командирован в посолството във Вашингтон. «Моля да ни извините». Полицаят върна картичката. «Не ви познах, господин Близ», каза той. «Вие бяхте без брада, когато напуснахте Скотланд Ярд». Близ взе обратно картичката и пак я сложи в джоба си. «Кого търсите?» попита той. Детективът накратко му обясни каква е работата. «Мога да ви кажа, че го няма на парахода», отвърна Близ и с леко кимване си тръгна. Той обаче не влезе в митницата, а се обърна с гръб към зданието и започна да наблюдава на свой ред слизането на пътниците. Най-напред забеляза жената, която търсеше. Стройна, жизнерадостна, интелигентна, такова беше първото му впечатление от нея и досега не беше имал основание да го променя. По мургавата й кожа нямаше нито едно петънце. Тъмните й очи, в съчетание с рязко очертаните вежди, и създаваха вид на човек, преживял много. Тя беше изумителен продукт на новото време. Беше облечена чудесно. Ръката й беше украсена с брилянти и два големи камъка блестяха в обеците й. Когато се изравни с Близ, той усети нежен аромат от непознат парфюм. Близ я последва в митницата и наблюдаваше как тя си пробива път, минавайки през купища багаж, докато стигна до буквата М. Самият той приключи много бързо с митническата процедура и предаде чантата си на носач, като му поръча да му запази място в заминаващия влак. После се приближи към жената, която следеше сред тълпа пътници, които отваряха и показваха багажа си на митничаря. Тя два пъти погледна през рамо, като че чувстваше, че някой я наблюдава. Втория път погледите им се срещнаха и на него му се стори, че тя го позна. «Ако не се лъжа, госпожа Милтън», произнесе Близ. Тя беше много оплашена, но старателно прикриваше този факт. «Да, господине», каза тя, провлачвайки всяка дума. Говореше с мек акцент, като че идваше от Южните американски щати. «С кого имам честта да говоря?» «Казвам се Близ. Инспектор Близ от Скотланд Ярд». Лицето й пребледня. Тя бързо се овладя. «И с какво мога да ви бъда полезна, инспекторе?» «Искам да видя паспорта ви». Без да каже нито дума, тя извади от малката си чантичка документа и му го подаде. Той мълчаливо прелистваше страниците и разглеждаше внимателно печатите от пристанищните градове. «Били сте скоро в Англия?» «Да», отговори тя усмихнато. «Бях тук миналата седмица. Но трябваше да отида по работа в Париж, а по пътя обратно минах през Шербург, за да се видя с мои близки». Тя настойчиво го погледна, но този път в погледа й се четеше по-скоро учудване, отколкото страх. «Близ?» попита тя. «Не зная за какво е всичко това, но ми се струва, че някъде вече сме се срещали». Той продължаваше да разглежда печатите. «Сидни, Генуа, Домо до Сола, вие много пътувате, госпожо Милтън. Но далеч не толкова бързо като съпруга си». На лицето й се появи лека усмивка. «Може би се каните да ми зададете по-важен въпрос». «Не», отговори той. «От вас не искам нищо повече, но се надявам тези дни да се срещна с мъжа ви». Очите й се притвориха леко. «Нима се каните да ходите на оня свят?» иронично запита тя. «Предполагам ви е известно, че Артър е покойник». Близ се засмя широко и показа белите си зъби. След това й върна паспорта и си тръгна. Тя го проследи с поглед, докато той се скри в тълпата, след което с слаба въздишка се обърна към митничаря, който проверяваше багажа й. «Близ, значи пристанището се наблюдава? Нима фантома се е добрал до Англия?» Кора Милтън обикна този отчаян човек,
който убиваше като че ли само от любов към насилието, и сега се скиташе по белия свят, а по петите му тичаха хиляди полицаи с надеждата, че все някога ще успеят да го заловят. Кората тръгна по перона, като наблюдаваше крадешком всеки вагон. Не след дълго намери човека, когото търсеше. Близ седеше в едно купе и изглеждаше погълнат от сутрешните вестници. Близ, помисли тя. Близ. Къде съм виждала преди това лице? Защо погледът на този човек с сериозно изражение всята кръв смут в душата й? Корайн Милтън завърши пътуването си до Лондон с свито сърце. В кабинета на адвоката, когато Джон Ленле отиде в дома на майстер на следващия ден, беше неприятно изненадан да види сестра си на пишещата машина. Стана му тежко, като че едва сега осъзна разоряването на семейство Ленле. Тя беше сама в стаята и се усмихна на брат си зад купа писма на масата. Къде е Морис? Попита той. Тя му показа малката стаичка, където ставаха важните и секретни съвещания. Това е много досадна работа, нали? Той очакваше тя да се съгласи и почувства облегчение, когато сестра му се разсмя в отговор. Всъщност е много приятна. Няма защо да се тревожиш, Джон. По-интересно е от всичко, което съм вършила през последните години. Той я гледа мълчаливо в продължение на няколко секунди. За него беше неприятно да я вижда в ролята на секретарка. После се приближи до кабинета на майстер и почука. Кой е? Чу се глас отвътре. Джон натисна бравата, но вратата беше заключена. После чу как вътре се затвори касата, ключът се превъртя и вратата се отвори. Що за таинственост? Попита Джон, влизайки в стаята. Майстер пак заключи вратата и посочи стол на Джон. Разглеждах няколко много интересни бисера. Разбира се, няма защо да обръщам вниманието на цял свят върху краденото имущество. Получихте ли поръчка за тях? С нетърпение попита Джон. Морис потвърди. Искам да ги изпратя до вечера в Антверпен. Той отвори стоящата въгъла каса, извади оттам плоска кутийка и свали капачето. Джон видя изумителната бисерна огърлица. Тези бисери струват най-малко 20 000 лири, каза Джон. Това са най-малко 5 години каторжна работа, грубо отговори майстер. Длъжен съм открито да ви призная, Джон, че се боя. От какво? Недоволно попита Джон. На никого и през ум няма да мине, че знаменитият адвокат, господин майстер, укрива крадените бисери на госпожа Дарлей. Джон се засмя по-детски. Дявол да го вземе, Морис. Вие ще бъдете интересна фигура на подсъдимата скамейка в Олд Бейли звезда. С какво удоволствие вестниците ще съобщават за сензационния арест и присъда на Морис Майстер, прочутия адвокат. Звезда наказателният съд в Лондон. Бел. Прев. Много забавно. Никога не съм очаквал от вас подобно чувство за хумор. Майстер поднесе бисерите към светлината, пак ги погледна и накрая затвори капачето на кутийката. Видяхте ли Мери? Попита той любезно. Просто е ужасно да я гледам как работи, но нищо не може да се направи в настоящия момент. Морис. Да. При вас преди време работеше едно момиче на име Гуенда Милтън. Е, и? Тя нали се удави? Зная как завърши делото, но аз имам собствено мнение. Той се приближи до адвоката и леко докосна рамото му. Мерилен Ле не е Гуенда Милтън. Тя не е сестра на избягал убиец и аз искам с нея да се отнасяте по-добре, отколкото с Гуенда Милтън. Не ви разбирам, но... Опита се да протестира майстер. Мисля, че ме разбирате твърде добре, прекъсна го Джон. Казват, че живеете във вечен страх от фантома, но ще имате повече основания да се боите от мен, отколкото от него, ако нещо се случи с Мери. Знаете ли, Джон, че прекалявате с вашата подозрителност, майстер поклати глава. И освен това тази сутрин не сте особено възпитан. Преди около седмица ви нарекох зелен и нямам основания да си взема думите обратно. Кой се готви да причини зло на сестра ви? А що се отнася до фантома и Гуенда, те и двамата не са вече между живите. Майстер не успя да каже нито дума повече, тъй като на вратата се почука. Кой е там? Попита адвокатът. Районният инспектор Уембъри. Предателството на майстер. Майстер взе кутийката и я заключи в сейфа, след което отвори вратата и поздрави своя посетител. Въпреки че се опитваше да запази самообладание, той беше блед като платно. Търси Ленле, каза Ален. Защо ме търсите? Попита Джон.
Вие познавате госпожа Дарлей, нали? Преди известно време изчезна много ценна бисерна огърлица. Колегата ми ме помоли тази сутрин да му изясня една малка подробност, която го е поразила. Мери, която слушаше разговора през отворената врата, стана от мястото си и се приближи до брат си. Той иска да научи защо сте се качили горе в стаята на госпожа Дарлей. Смятам, че вече съм дал обяснение по този въпрос. Казали сте, че сте отишли за пълтото и шапката си, но се оказа, че един от лакеите ви е предупредил, че пълтата на всички гости се намират долу. Не помня, защо смятате, че трябва да знам за тази кражба. Та самият аз разбрах за нея на следващия ден, и то от вестниците. О, Джон, извика Мери, когато се върна вкъщи, ти ми спомена, че... Скъпа сестро, ти си забравила, че след като се прибрах, не бих могъл да ти разкажа нищо, тъй като аз дори не те заварих у дома. Мери беше бледа и много разстроена. Да, Джон, спомням си, продума тихо тя. Колко глупаво от моя страна да забравя за това обстоятелство. След последните думи на Мери настъпи неловко мълчание и Алън се възползва от него, за да се сбогува с всички и да си тръгне. Мери го изпрати и след това се върна към ангажиментите си. След като остана насаме с майстер, Джон започна да го моли да изпрати колкото се може по-скоро бисерите в Антверпен, но майстер възрази, че това трудно би могло да се направи точно в този момент, защото той и къщата му ще бъдат най-зорко наблюдавани от полицията и предложи да скрият бисерите на друго място за ден-два. Тогава Джон предложи да ги вземе със себе си, защото се страхуваше да не би полицията да направи обиск в къщата на майстер. Морис Майстер едва успя да прикрие огромното си задоволство. Признавам, че идеята ви никак не е лоша. Уембъри едва ли ще обискира вашия апартамент, той е такъв приятел на Мери. Веднага извади бисерите и ги даде на Джон. Ще ги скрия в кутията, която стои под кревата ми, и ще ги върна в края на седмицата, отвърна Джон и напусна къщата на Майстер. Когато зави за дъгъла, един човек тръгна след него и го последва до дома му. Нито Джон, нито полицаят, патрулиращ на ъгъла, знаеха, че в тази минута се намират само на няколко крачки от фантома, когато така настойчиво издирваше Скотланд Ярд. След излизането на Джон, майстер се замисли за Мери. Той открехна вратата и хвърли поглед в съседната стая, където тя пишеше на машина. Слънцето осветяваше помещението и правеше още по-нежен профила й. Той си помисли, че за да постигне целта си, трябва непременно да се отърве от брати. Но как да стане това? Майстер знаеше, че съществува идеална възможност да изпрати Джон много далеч. Той се приближи до Мери и като сложи ръка на рамото й, каза загрижено. Защо сте така тъжна? Непрекъснато мисля за Джон, отговори тя и изведнъж попита. Морис, какъв е този фантом? Фантома. Защо ме питате за него? Защото сред документите ми попадна една телеграма, която вие, вероятно, сте забравили да прочетете. Ето я. Майстер е грабна от ръцете й. Тя беше изпратена преди 3 месеца от Сидни от австралийския му агент. Той прочете. Установиха кой е човекът, потънал в пристанището на Сидни. Мисля, че фантома е напуснал Австралия. Мери наблюдаваше майстер, очите му блуждаеха, ръцете му леко трепереха. Фантома е жив. Прошепна той. После, след като дойде на себе си, прибави. Той е един от старите ми клиенти, когато не обичах особено, голям негодник. Разкъса телеграмата на дребни късчета и я хвърли в коша. След което се върна към разговора за Джон и каза. Мери, не трябва толкова да се безпокоите за него. Но ако трябва да съм честен, той причинява големи грижи и на мен и аз съм много недоволен от поведението му. Но защо? Той дружи с хора, които аз не бих допуснал и до прага си. Мери скочи, хвана го за двете ръце и силно ги стисна. О, Морис, нима нищо не може да направите за Джон. Майстер мислеше, че ако Джон послуша съвета на Алън и замине в чужбина, там той лесно би могъл да продаде бисерите и да заживее богато с получените пари заедно с нищо не подозиращата си сестра. Тогава Мери щеше да бъде завинаги изгубена за него. Ето защо той се реши да попречи на подобен развой на събитията. Ще се постарая да направя всичко възможно, уверено каза майстер. И нека хубавата ви глава не се измъчва с подобни мисли. Майстер държеше в работния си кабинет още една пишеща машина, която използваше за тайната си кореспонденция. И Мери чу как тази машина заработи.
Когато инспектор Уембъри влезе късно вечерта в кабинета си, намери на масата писмо без подпис и подател, което гласеше: «Бисерната огърлица на госпожа Дарлей е открадната от Джон Ленлей и сега се намира в дома му». Алън излезе, дълбоко замислен за съдбата на Мери и нейния брат. Мнението на доктор Ломънт. Уембъри можеше да не обърне внимание на това съобщение, тъй като анонимните писма в полицията бяха всекидневно явление. Но то съвпадаше с по-рано постъпили сведения и с някои негови подозрения. Непременно трябваше да се провери. Той влезе в кабинета си. През прозорчето, през което се виждаше общото помещение, Алън забеляза високата фигура на доктор Ломънт. Стана от мястото си и покани доктора да влезе. Ломънт с любопитство огледа стаята. «Изглежда, нещо ви е ядосало, господин Уембъри», подхвана разговора той, като сви вежди. «Познахте», отговори Алън. Той затвори вратата след доктора и го покани да седне. Ломънт внимателно го слушаше, докато Уембъри обясни с няколко думи за какво става въпрос. «Това е твърде неприятно. Но аз ще ви дам един съвет, опитайте се да забравите колкото се може по-бързо, че Джон е брат на госпожица Ленле. Постъпете с него така, както диктува законът, все едно че се отнася за човек, когато не познавате». Старецът извади от джоба си сребърна кутия и замислено сви цигара. «Джон Ленле», произнесе името той. «Приятелят на майстер». Докторът спомена името на адвоката, като го натърти многозначително. «Нима го познавате?» «В продължение на цялата ми дългогодишна кариера», започна той, «придобих навика, попаднали на някое ново място, най-напред да се запозная с местните легенди, а господин майстер е тъкмо това. За мен той е най-интересният човек в целия Дептфорд и аз се радвам, че ще имам възможност да се запозная с него». «Но защо дружбата на Джон с майстер трябва да бъде?» Започна Алън, но не довърши, той много добре разбираше съдбоносното значение на това приятелство. Морис майстер беше повече от легенда, той неизменно носеше нещастия. Беше наизустил всички уголовни закони, знаеше слабите им места така точно, че неведнъж му се беше удавало да оправдае клиент, над когото виси тежко обвинение. Някои твърдяха, че майстер е получавал пари от продажбата на крадени вещи и че ползвайки се от правата на адвокат, е научавал от клиентите си местата, където са скривали откраднатото. Всеки крадец и престъпник, който се готвеше да заличи следите си, неизменно стигаше до вратата на дома му и оставяше там на съхранение компрометиралите го предмети. За големите играчи майстер беше банкер, а от дребните просто измъкваше своя дял. «Покажете ми анонимното писмо», помоли докторът. Той поднесе хартията към светлината и внимателно разгледа шрифта. Писмото е написано от ръка, не свикнала да пише на машина. Забравени са разстоянията между думите и са пропуснати някои букви. Той сви устни, като че ли се канеше да подсвирне. «Хехме, не смятате ли за възможно майстер да е авторът на писмото?» «Майстер? Но защо точно той? Все пак той е стар приятел на Джон. Да предположим, че и той е замесен в кражбата, но защо ще съхранява бисерите в стаята на младия Джон и ще напише на полицията донос, че приятелят му е крадец?» Докторът все още гледаше листчето с набръчкано чело. «Възможно е поради някакви причини да иска да махне от пътя си Джон Ленле. Може би ще ви се удаде случай да намерите къс хартия, употребявана от майстер и написана на неговата машина. Но, боже мой, аз все пак не разбирам защо му е нужно да премахва Джон от пътя си», настояваше Алън. «Той е стар приятел на семейството и макар да е твърде вероятно Джон да го е обидил, той е само заради лошия му характер. Това съвсем не обяснява защо майстер иска да го вкара в затвора». «Той иска да отстрани младия Джон от пътя си», възрази доктор Ломънт и стремейки се да придаде тежест на думите си, кимна с глава. «Такова е моето мнение, инспектор Уембъри. Смея да твърдя, че до известна степен притежавам способността ясно да виждам нещата». След като докторът го остави сам, Алън продължи да разсъждава върху думите му, но не можеше да ги разбере. Едно беше сигурно, заключенията на доктор Ломънт не трябваше да останат без внимание. Телефонът иззвъня. Алън вдигна и чу гласа на полковник Уолфорд. «Вие ли сте, Уембъри? Можете ли да дойдете до Скотланд Ярд? Получих сведения относно господина, за когото говорихме миналата седмица». След половин час на вратата на полковника се почука.
Алън изпълнява дълга си. Джон Ленле бързо изтича до квартирата си и като затвори вратата на стаята си, внимателно скри малката картонена кутийка. После отиде в града, за да се види с един от приятелите на семейството. Мери се върна в празния апартамент. Болеше я главата. Приготвянето на вечерята я измори и тя съвсем изгуби желание да се храни. Но се сети, че след закуската не беше яла нищо и се насили да хапне малко. В този момент в стаята влезе брати. Лицето му беше намусено, но в последно време Мери беше престанала да се очудва на настроенията на Джон. Той не изчака въпроса и веднага изрази негодуванието си. «Бях на чай у Хамилтонови», каза той, сядайки на масата. «Посрещнаха ме хладно и с пренебрежение, а колко пъти са ни били на гости в Ленлекорд». На Мери стана неприятно, като чу тази новина. Винаги беше смятала, че Хамилтонови са най-добрите приятели на баща й. Сигурно са се държали така, защото вече сме бедни или заради бисерите на госпожа Дарлей. Как ти хрумна това? Има нещо общо с скъпоценностите на старата госпожа, но те само намекнаха за това. Джон, нали нямаш нищо общо с това? Гласът ти изведнъж стана някак чужд. Тя с тревога очакваше отговора на брат си. Боже мой, ти да не смяташ, че аз съм крадецът? Мери стана от мястото си. Джон, погледни ме в очите. Погледите им се срещнаха. Нищо ли не знаеш за бисерите? Той отмести поглед встрани. Какво очакваш да чуеш от мен? Как смееш, Мери? Да ме разпитваш като крадец. Причината за това е, че поддържаш познанство с необразовани хора като Уембъри. Ти ли открадна бисерите на госпожа Дарлей? Аз. Извика Джон. В този миг на вратата се почука. Кой ли може да бъде? Тихо попита брати. Тя вдигна рамене и тръгна да отвори. Стори се, че ще припадне, на вратата стоеше Алън Уембъри. Вие желаете да говорите с мен? Попита тя едва чуто. Не, търся Брадви. Тя отвори широко вратата и той мина край нея, отправяйки се към столовата. Джон стоеше на същото място, където сестра му го беше оставила, до малката кръгла маса с приготвената вече вечеря. Какво ще желаете, Уембъри? Думите с мъка се откъснаха от устата му. Идвам от Скотланд Ярд, гласът на Алън звучеше някак чуждо. Имах важен разговор с полковник Уолфорд и му предадох съобщението, получено днес след обед. Налага се да обискирам дома ви. Утре ще дойда с специална заповед за това. Мери изхлипа. Джони стоеше изправен, а лицето му беше бяло като платно. С безумното си високомерие той не искаше да бъде задължен с нищо на сина на градинаря. Бисерите са в куфара под леглото ми, отрони той. Вие знаете това със сигурност, в противен случай не бихте дошли. Ако ви доставя удоволствие да арестувате сина на човека, в чиято къща сте се родил, моля. Той се обърна, отиде в стаята си и след малко се върна с малка кутийка, която постави на масата. Алън беше развълнуван от трагедията, която се разиграваше в това малко семейство. Погледна Мери с болка. Джон, как можа да извършиш подобно престъпление? Попита тя. Той нервно свира мене. Няма смисъл да се вдига шум. Навярно в онзи момент аз самият не съм съзнавал какво правя. Джон Ленле се обърна, стисна в обятията си сестра си и я целуна. В този момент брат и сестра не знаеха кога отново ще бъдат заедно. Таинствената светлина, нито Алън, нито Джон промълвиха дума до полицейския участък. Джон само попита. Кой ме е издал? Получихме сведения. Нямам право да ви разкривам имена. И вероятно сте ме следили още от онази злополучна вечер. Прибави Джон. Пожелавам ви повишение в службата. Но в полицейския участък той се поуспокои и попита. Какво ме заплашва за това деяние, Алън? Алън беше уверен, че нищо не можеше да спаси момчето от каторжна работа. Беше едва 11 часа вечерта, когато той излезе от участъка и с бързи крачки се отправи към дома на майстер. Зад високата каменна стена той можеше да види прозорците на горния етаж. Един от тях светеше. Алън помисли, че може би майстер приема някой от многобройните си странни клиенти, промъкнал се в дома през таен вход, разположен някъде в страни от къщата. Като пресичаше улицата, Алън видя как от стената се отдели тъмна фигура. За негова голяма изненада непознатият не се спусна да бяга, след като го видя, а изчака спокойно Алън да го освети с фенерчето си. Мъжът се оказа строен брюнет с малка брадичка. Кой сте вие и какво правите тук?
Аз мога да ви задам същия въпрос, отговори непознатият. Аз съм инспектор от полицията, каза Алън. Непознатият се изсмя и каза. Позволете да ви се представя, инспектор Близ от Скотланд Ярд, а вие навярно сте инспектор Уембъри. Следите ли някого тук, попита Алън. Отдавна не съм бил в Дептфорд, отвърна Близ, забавяйки отговора си. Сега се опитвам да свикна наново с района. Вероятно сте се заплатили към майстер. Когато се върнах в Англия, някой ми каза, че майстер сега живее в Дептфорд и аз много се очудих, на времето той имаше голяма практика в Лондон. Като каза това, Близ заобиколи Алън и изчезна в тъмното. След като остана сам, инспектор Уембъри почука на вратата. Различни мисли се въртяха в главата му, за Мери, която остана сама в неуютното жилище, за бедния и брат и очакващата го присъда и дългогодишна каторга. След известно време вратата се отвори и се показа Морис Майстер. Той покани Алън да влезе вътре. Роялът беше отворен и навсякъде по пода бяха разпилени ноти. По всяка вероятност, майстер се беше занимавал с любимото си развлечение. За какво ме търсите? Попита адвокатът и Алън долови тревога в гласа му. Дойдох при вас по молба на Джон, когато арестувах преди час за кражбата на бисерите на госпожа Дарлей, сухо отвърна Алън. Майстер мълчеше и изглежда усилено размишляваше. Намерихте ли бисерите? Да, те бяха сложени в картонена кутийка. На нея имаше следи от скъсан етикет, по който смятам да открия притежателя й. Майстер каза веднага. Мисля, че ще мога да ви помогна, по всяка вероятност тази кутийка е била моя. Преди около седмица Джон поиска да му я дам аз, разбира се, не можех да зная за какво му е нужна. По този етикет Алън се надяваше да свърже името на майстер с кражбата, но и този път опитният адвокат се изплъзна. Сега Уембъри не виждаше никаква възможност да привлече майстер към делото, освен ако съдружникът му не го издаде. Но Алън беше убеден, че Джон няма да го направи. Мога ли да се видя с господин Ленле? Попита майстер. Да. Той ме помоли да ви заведа веднага, макар че обвинението е сериозно и не може да се разчита на гаранция. Майстер отиде за пълтото си и обеща да не се бави. Алън Уембъри остана сам в стаята и нетърпеливо започна да се оглежда. Той недоумяваше къде могат да водят четирите врати, които имаше тази стая. Особено го заинтересува една от тях, която беше затворена с здраво резе. Той с любопитство оглеждаше вратата, когато в процепа над нея светна и след няколко секунди светлината изчезна. Вероятно това беше някакъв сигнал. В този момент влезе майстер, обличайки пълтото си. Господин майстер, обяснете ми, моля ви, какво означава тази светлина? За каква светлина става дума? Бързо попита последният. Сигурен ли сте, че сте видели нещо? Прибави той, след което обясни. Тази лампа замества звънеца, мразя звънците. Когато някой натисне копчето на входната врата, се запалва една лампа. Алън беше сигурен, че майстер не казва истината. Бихте ли слезли долу да видите кой ме търси толкова късно? Помоли майстер. Уембъри слезе и както очакваше, не намери никого на входа. Той подозираше, че майстер желая да остане сам. Когато се качваше по стълбите, чу звук като от затварящ се съндък. Но като влезе в стаята, видя, че адвокатът спокойно слагаше ръкавиците си. Никой ли няма? Сигурно някой е позвонил по погрешка. А докато отсъствах, лампата запали ли се? Попита Алън. Не. Странно, забеляза Алън, гледайки настойчиво майстер. Защото когато бях на входната врата, аз натиснах звънеца и тя би трябвало да се запали, нали? Майстер започна да обяснява нещо за неисправността на мрежата и почти изблъска инспектора от стаята. Двамата тръгнаха към участъка. Когато се прибра в квартирата си, Алън с тъга си мислеше, че с нищо не е в състояние да помогне на Мери, която сигурно се чувстваше самотна. Той не можеше да предположи, че в този момент момичето не беше само. Странната гостенка, дълго след като Алън отведе брати, Мери стоя неподвижно до масата. Тя не плачеше, но и беше много тежко и мислите й се въртяха в омагьосан кръг. Джони, крадец. Струваше й се, че това е невъзможно, че й се е присънил страшен кошмар, от който тя скоро ще се събуди и всичко ще бъде наред. С ужас си спомни за младия Уембъри и за ролята, която беше принуден да изиграе при арестуването на брати. Тя си припомни последния си разговор с младия Уембъри и трябваше да признае, че той направи всичко възможно, за да спаси Джон.
В този момент на вратата се позвани. Мери помисли, че навярно Алън се е върнал и отиде в антрето, за да отвори. На вратата стоеше висока, красива и елегантна дама. Вероятно сте сбъркали етажа. Започна Мери. Вие ли сте Мери Ленле? Попита дамата с тих глас, в който Мери долови американски акцент. Искам да говоря с вас. Мери я покани да влезе и затвори вратата след нея. Изглеждате ми много разстроена. Започна Кора Милтън. Така се казваше гостенката, която седна на масата и запали цигара. Да, така е, отговори Мери, недоумявайки как тази непозната е отгатнала нейното настроение и какво я води при нея в този късен час. Чух, че инспектор Уембъри е арестувал Брадви за кражба на скъпоценности и го е хванал с веществено доказателство. Мери кимна. Да, бисерите бяха в стаята му. Аз не знаех нищо за това. Тя помисли, че това е самата госпожа Дарлей. Напоследък толкова много знатни англичани се омъжваха за американки, че това вече не правеше впечатление на никого. Казвам се Кора Милтън, представи се непознатата. Никога ли не сте чували за мен? Мери поклати отрицателно глава. Тя се чувстваше уморена и искаше неочакваната посетителка по-скоро да си отиде. Не сте ли чували за фантома? Попита Кора. Мери бързо я погледна. За фантома. За престъпника, когато търси полицията. Когато търсят всички. Допълни Кора с трептящ глас. Аз съм неговата съпруга. Може би мислите, че трябва да се срамувам от това, но грешите. После изведнъж попита, при адвокат майстер ли работите? Да, отговори Мери. Аз все пак не разбирам целта на вашето посещение в този късен час. Кора Милтън като че ли не обърна внимание на думите и продължи да разглежда стаята. Вашата квартира не изглежда особено уютна, но все пак е по-добра от разкошната стая в дома на майстер. Тя видя как червенина заля лицето на Мери и продължи. Той вероятно вече е успял да ви я покаже. Майстер не пилее времето си на празно. Не разбирам какво искате да кажете. Мери беше спокойна по природа, но чувстваше, че думите на непознатата започват да я изнервят. Мислеше, че ако не се беше случило това с брати, тази жена никога не би посмяла да й говори така. Ако не разбирате какво искам да кажа, то няма да говоря повече за това, спокойно забеляза Кора. Знае ли майстер, че аз съм се върнала? Тя продължаваше да седи до масата. Отвори чантичката си и извади дантелена кърпичка. Изглежда, нямаше намерение да си тръгва. Нима смятате, че майстер е така заинтересован от вас? Малко злобно попита Мери, после прибави, извинете, но съм толкова уморена, че не мога да обсъждам постъпките на господин майстер или на вашия мъж. Вероятно след известно време господин майстер ще ви помоли да работите до по-късно, каза Кора. Може би ще ви е от полза в такъв случай да имате моя адрес. Познавах друго момиче. Но по-добре да не ви разказвам тъжни истории. Моля ви, не казвайте на майстер, че жената на фантома се е върнала в неговия град. Мери едва чу последните думи, отиде до вратата и широко я отвори. Това значи, че е време да си ходя, нали? Попита Кора с усмивка. Не ви се сърдя и мисля, че аз бих постъпила така на ваше място, ако някаква непозната дама си науми да се представя за ангел-хранител. Благодаря ви, не се нуждая от вашата защита, аз имам доста приятели. Тъмните очи на непознатата втренчено я гледаха. Струва ми се, че Уембъри е много порядъчен човек, каза най-после Кора. И се надявам, че вие няма да му се разсърдите, че е арестувал Брадви. Мери направи недвусмислен жест, търпението й се беше изчерпало. Дълго след като красивата гостенка си отиде, тя стоя замислена, недоумяваща какво би могло да означава това неочаквано посещение. Кора излезе на пустата улица и едва беше направила няколко крачки, когато до нея се озова един мъж, и то така неочаквано и безшумно, че тя неволно трепна. О, как ме изплаши! Видя ли момичето? Попита непознатият. Да, видях го. Артър, защо стоиш тук? Нима не знаеш каква опасност те заплашва. Кора, прекалено много се притесняваш. Впрочем, знаеш ли, че днес те видях? Артър, имам чувството, че ти винаги си около мен, и в старанието си да те разпозная аз неволно те виждам във всички лица. Той се разсмя. Как може такава любяща жена като теб да не познае мъжа си? Любовта би трябвало да ти подсказва винаги къде се намирам.
Искам да видя на какво приличаш сега, каза тя и бързо насочи фенерчето си към него. Ти си полудяла. Не забравяй, че и други се интересуват как изглеждам сега. Кора въздъхна, тя успя да зърне единствено големите му очи, а цялото му лице беше закрито с маска. Получи ли писмото ми? Да, питаш за шифъра, отговори тя и машинално отвори чантичката си. Но писмото беше изчезнало оттам. Колко си разсеяна. Вероятно си го изгубила в квартирата на Мерилен Ле. Отиди да го намериш, докато не е станало твърде късно. Кора изтича по стълбите и позвани наново. Върнах се, обясни тя на изненаданата Мери, защото мисля, че съм изпуснала у вас едно писмо. Двете започнаха да го търсят, но никъде не го намериха. Може би просто сте го забравили у вас, заключи Мери. Кора се съгласи и си тръгна. Мери затвори вратата след нея и се върна в столовата. Седна до масата и отвори чекмеджето, в което държеше приборите за хранене и което по една случайност беше отворено цяла вечер. Точно там беше паднало писмото, което те така старателно търсиха. На плика пишеше Кора и не беше отбелязан никакъв адрес. Мери помисли, че той е написан в самото писмо и го извади от плика. Писмото представляваше малка картичка, цялата изпъстрена с цифри и знаци. Тя се сети, че това може би е някакъв шифър. Помисли си, че непознатата може би беше изпуснала писмото в момента, когато отваряше чантичката си. В следващите няколко часа Мери очакваше търпеливо непознатата гостенка да се върне обратно, но това не се случи. Преди да си легне, тя сложи писмото в едно чекмедже на туалетната си масичка и погълната от мисли за брат си, тутък си забрави за съществуването му. 3 години затвор. 1 месец по-късно Мери седеше в мраморното преддверие на съда и чакаше произнасянето на присъдата на Джон. Алън се приближи до нея и каза. Ще трябва да почакате малко. Колко е ужасно, Алън? Отвърна Мери и хвана ръката му. В този момент влезе майстер, елегантен, както винаги. Не е ли по-добре да влезете вътре, Уембъри? Тъкмо ще можете веднага да ни съобщите решението на съда. На Алън му се стори, че майстер желая да остане насаме с Мери, но не се противопостави. Ловък младеж. Сподели впечатлението си майстер. Не особено деликатен и кариерист, като всички полицаи. Не съм забелязала такива черти в характера му. Майстер се усмихна иронично. Може би се изразявам неправилно, но трябва да признаем, че той прояви много ловкост в залавянето на Джон. Ловкост. Какво искате да кажете с тази дума? Макар това да не беше споменато в съда, Уембъри преследваше Брадви от деня на кражбата и за това беше дошъл в Лен Лекорд. Сигурен ли сте в това, което казвате, попита Мери. Аз мислех. Мислехте, че той е дошъл да ви види, като стари приятели? Скъпа Мери, трябва да разберете, че полицаят ще намери предлог за всичките си служебни пътувания и разследвания. Разбира се, ако споделите това с господин Уембъри, той ще започне да отрича. Мери се замисли. Все пак не мога да повярвам в това. Алън сам ми каза, че не е свързвал името на Джон с кражбата, докато не е получил едно анонимно писмо. Тихо, прекъсна я адвокатът, след като видя инспектор Уембъри да се приближава към тях. Присъдата ще бъде съобщена след 10 минути. Бързо, така че майстер да не може да я прекъсне, Мери попита. Алън, истина ли е, че вие отдавна следите Джон? Не, съвсем не го подозирах до момента, в който получих едно анонимно писмо. И все пак, знаехте ли нещо, когато дойдохте в Лен Лекорд? Драга Мери, защо задавате на инспектор Уембъри смущаващи въпроси, намеси се в разговора майстер. Съвсем не ме смущават, отбеляза Алън. Дойдох в семейното ви имение, за да се видя с госпожица Лен Ле и да й кажа за новата си работа. Да не би да смятате, че идването ми е било свързано по някакъв начин с откраднатите бисери? Аз като адвокат не вярвам особено на тези таинствени анонимни писма, които полицията уж получава и които й помагат за разкриването на престъпленията. Полученото писмо е писано на пишеща машина и на хартия, за която разбрах някои неща. Казаха ми, че точно този вид рядко се изписва от някого в Дептфорд и че би могла да се намери в един единствен магазин. Разказвам ви това в случай, че пожелаете да направите по-подробно разследване на историята на писмото, каза инспекторът и се оттегли. Какво искаше да каже той? Попита Мери. Нима някой е в състояние да разбере, злобно отвърна майстер.
От целия ви разговор разбрах единствено, че инспектор Уембъри предполага, че някой е издал Джон, нали така? Да, някой, който не живее в Дептфорд. Честно казано, вие не трябва да се срещате често с този детектив. Защо, ако мога да ви попитам? По много причини. Първо, на мнозина от моите клиенти ще им е неприятно да разберат, че секретарката ми се вижда с полицейски инспектор. Но, разбира се, прибави той, като видя, че Мери се намръщи, не аз избирам познатите ви. Искаше ми се просто да ви помогна, скъпа Мери. И преди всичко, искам да ви кажа, че не трябва да оставате да живеете самичка в квартирата на Малпас Роуд. Джон по всяка вероятност ще бъде изпратен в затвора, нали? Попита неочаквано Мери. Майстер реши да й каже истината. На брат ви му предстои каторжна работа и вие трябва да се примирите с тази мисъл. Може би той ще бъде осъден на 7 или повече години и вие не би трябвало да си затваряте очите пред този факт. Повтарям ви, за вас ще бъде трудно да продължавате да живеете сама в онази квартира. Аз ви казах вече моето решение, отвърна Мери. Зная, че искате да ми помогнете, Морис, но е безполезно да настоявате повече. Ако искате да работя за вас, то аз ще го правя с удоволствие, но до излизането на Джон от затвора ще остана да живея в нашата квартира. Алън влетя в стаята с новината за присъдата на Джон. 3 години каторжен труд. Извади късмет, че съдията ме попита какъв живот е водил досега и аз разказах на съда всичко, което знаех. Казах им, че Джон беше възпитано и скромно момче, което се поквари от приятелството си с непочтени хора. Не се безпокойте, добави той, обръщайки се към Мери, ще дойде ден, когато ще мога да изоблича човека, който погуби брат ви, и тогава този човек ще застане пред съда и ще заеме неговото място в затвора. В квартирата на Мери нахлуват крътци. След тежкия удар, който и нанесе присъдата на брати, Мери се отдаде напълно на работата си и майстер беше доволен от това развитие на нещата. Тя често си мислеше дали не трябва да разкаже на известния адвокат за посещението на Кора Милтън, но нещо я възпираше да го направи. Самият майстер вече рядко споменаваше името на фантома. Твърде заета с този ритъм на живот, Мери почти не се виждаше с Ален. Веднъж го срещна на главната улица съвсем случайно. Ален. Извика тя. Толкова рядко ви виждам напоследък. Имате ли някакви новини за Джон? Да, той се чувства добре и вече прави планове за бъдещето. Бих се радвала, ако отидем някъде да изпием чаша чай и да поговорим на спокойствие. Нека се уговорим за сряда след обед. Тази случка зарадва много Алън и когато той се върна в службата си, всевиждащият доктор Ламънт погледна засмения детектив изпод очилата си и извика. Навярно сте получили неочаквано и голямо наследство. Не, нещо повече, избавих се от измъчващите ме угризения. В този миг вратата на стаята се отвори и в стаята влезе едър човек, облечен в дрипи. Изглежда, той познаваше добре обстановката, защото бързо се ориентира в нея, и забелязвайки инспектор Уембъри, на лицето му се появи широка усмивка. А, това сте вие, Хекит. Не знаех, че вече сте на свобода. Алън протегна ръка на новодошлия и го поздрави сърдечно. Свободен съм още миналия понеделник, каза човекът, когато Алън нарече Хекит. Господин майстер дори обеща да ми намери работа. Как, Сем, вие искате да се заемете с адвокатстване? Пошегува се Алън. Не, аз ще му чистя обувките. Разбира се, това е унизително занимание за човек с моите способности, но какво да се прави, когато полицията непрекъснато ме преследва? Хекит потърка небръснатата си брада и продължи. Колко е ужасно това, което се случи с младия Ленле. Познавате ли го? Попита Алън. Не мога да кажа, че съм го познавал, Хекит не отговори веднага. Бях само веднъж при него в имението. Тогава ми предложи да свършим заедно една работа. Обаче аз не обичам да работя с любители и не се съгласих. При това искаха да използваме оръжие. Този страх на дребните мошеници да не бъдат хванати на место престъплението с оръжие в ръка беше добре познат на Алън. Все пак му беше интересно да разбере кой е предложил на Хекит тази работа. Но въпреки всички старания това не му се отдаде. А имате ли някакви новини за фантома, господин Уембъри? Истина ли е, че се е удавил? Алън беше очуден, наистина всички дребни престъпници се интересуваха от тази зловеща фигура от подземния свят. А него познавахте ли, Сем? Аз съм един от малцината, отговори той, който го е виждал без никакъв грим.
Нито един актьор не може да се преобразява като този господин. Може би вие ще ни бъдете нужен някой ден, каза Алън, ако фантома се появи в нашия край. Сем поклати глава. Той никога няма да се върне. Аз вярвам на вестниците. Доктор Ламънт погледна след отдалечаващата се набита фигура и не можа да се въздържи да направи няколко антропологически бележки. Обърнахте ли внимание на главата му? Попита той. Любопитно би било да се направят някои измервания. На Алън му се струваше, че времето тече съвсем бавно и че никога няма да дойде сряда. На сутринта той получи бележка от Мери. В нея тя го молеше да я почака в малката сладкарница на главната улица между 5 и 5 и половина. 10 минути преди уговорената среща той вече беше запазил маса в дъното, така че никой да не пречи на разговора им. Мери пристигна, облечена в тъмно-син костюм, весела и в добро настроение, с което му напомни за онова безгрижно момиче, което познаваше от детските години. Тя му разказа, че майстер желая да помогне на Джон да разработи една неголяма ферма и да се занимава с земеделие. Броя дните, които остават до освобождението на брат ми, с въздишка каза тя. Властите в затвора са му обещали, че ще намаляват по 3 месеца годишно присъдата му при добро поведение от негова страна. А той се старае с всички сили и в последното писмо ми писа, че има намерение да заслужи това облекчение. Алън попита какво пише Джон за него в писмото. Да, той пише за вас, отговори Мери, но не с злоба. Джон не ви обвинява за това, че го арестувахте, и дори смятам, че бихте могли да се разбирате добре, когато той излезе на свобода. За себе си тя разказа, че е заета цял ден при майстер, а вечер се прибира в скромната си квартира. Попита го дали ще бъде любопитно за него да научи, че при нея идвала жената на фантома. Алън широко отвори очи. Кора Милтън. Недоверчиво попита той. Тя се разсмя и му разказа за странното посещение на непознатата гостенка. Сама не знаеше защо скри от него, че Кора я предупреждаваше относно поведението на майстер. Алън се заинтересува от писмото с шифъра. Бихте ли могли да донесете това писмо, искам да го видя? Попита той. Тя обеща, след което Алън плати сметката и двамата излязоха да се поразходят заедно в топлата вечер. После вечеряха в малък ресторант и Алън изпрати Мери до трамвая. Току-що се беше прибрала в квартирата, когато телефонът иззвъня, майстер искаше тя непременно да има телефон и това беше единственият лукс, който си беше позволила. Както и очакваше, обаждаше се Морис. Къде бяхте? Имам неотложна работа за вас. Мери отдавна беше решила да не работи късно вечер при него и затова категорично отказа. Но той продължаваше да настоява и Мери счете за най-добре да затвори. Влезе в спалнята, прозорецът на която зееше широко отворен. Тя добре помнеше, че преди да излезе, затвори внимателно всички прозорци в жилището. Кой тогава го е отворил? Мери се огледа и забеляза, че някой е влизал в нейно отсъствие. Провери веднага дали нещо не е откраднато и тогава забеляза, че всички шкафове и чекмеджета бяха отворени. Единственото нещо, което липсваше, беше писмото на Кора Милтън с тайния шифър. Скитникът с черната брада, Мери се приближи до прозореца и погледна надолу, към двора. От тази страна се виждаше отвесна стена, висока около 10 метра, вдясно от прозореца беше малкото балконче на кухнята и до него минаваше асансьорът, по който жителите на дома качваха по-тежкия багаж. Несъмнено един пъргав и добре трениран човек би могъл да се качи горе по въжето на асансьора. Тя си спомни, че имаше електрическо фенерче и с негова помощ започна да оглежда по-внимателно стаята. Първоначално откри на килима следи от мокри обувки, след което направи още едно откритие, на туалетната и масичка бяха наредени четките и за коса и за дрехи. Една от тях се търкаляше на пода, вероятно с нея бяха чистили мокри дрехи, тъй като цялата беше влажна, сполепнала по нея кал. Разглеждайки четката си за коса, Мери забеляза, че някой се беше ресал с нея. Тя откри твърд черен косъм. В този момент на вратата се позвани. Беше портиерът. Извинявайте, че ви безпокоя, каза той. Искам само да разбера влизал ли е някой в квартирата ви, докато ви нямаше. Да. Отвърна тя, но не разбирам кой би могъл да бъде. През цялата вечер около къщата се въртеше един странен човек с черна брада, каза портиерът. Един от квартирантите го е видял да разглежда с интерес асансьора, а дамата, която живее отсреща, каза, че е чула как той цели 10 минути тропал по вратата ви.
Това е станало някъде към 8 часа вечерта. Нищо ли не е откраднато? Не, нищо ценно. Мери не можеше да определи дали писмото с шифъра представлява някаква ценност. Тя недоумяваше къде и кога беше чувала за човека с черната брада. Изведнъж си спомни разказа на Алън за инспектор Близ. Навярно е бил той. Мери позвани веднага в полицията и попита за инспектор Уембъри. Отговориха й, че в момента отсъства, но вероятно скоро ще се върне. Тя остави номера на телефона си и каза да му предадат да й позвани веднага, щом се прибере. След около час той се обади и остана много изненадан от краткия разказ на Мери за случилото се. Не мисля, че е било лицето, което подозирате, каза той и тя разбра, че Алън не е сам в стаята. Мога ли да намина след малко към вас? Попита той. Мери се съгласи. Когато Алън дойде, Мери се успокои и му показа къде точно е стояло писмото. Ако крадецът е търсил писмото, би могъл да дойде да ви го поиска, отбеляза Уембъри и после добави, държите ли тук някакви документи на адвокат майстер? Тя поклати отрицателно глава. Може би ключове от къщата му. О, да, разбира се, спомни си тя. Неговият прислужник е полуглух, а майстер често отсъства, когато рано сутрин отивам на работа, ето защо той ми даде ключ от входната врата, но аз винаги го нося в чантичката си. Алън, защо му е ключ наблизо от дома на майстер? Та той би могъл да го посети винаги когато иска. Съществува само един човек, който би имал смелостта да влезе тук, за да вземе това писмо, каза най-после Алън. Това е фантома. Алън беше оставил входната врата отворена и видя, че на прага и стоеше портиерът. Госпожице, човекът с черната брада отново се навърта около къщата, бързо каза той. Да извикам ли полиция? Като чу тези думи, Алън тичешком се спусна по стълбите и се озова на улицата. На отсрещната страна той видя човек, който не правеше никакви опити да се скрие от него. Уличният фенер хвърляше достатъчно светлина и осветяваше лицето му. Алън позна инспектор Близ. Добър вечер, инспектор Уембъри. Поздрави Близ. Някой е влизал в квартирата на госпожица Ленле тази вечер и аз мисля, че това сте били вие. Не съм аз. Твърдо отрече инспекторът. Нима ви приличам на крадец. Ще ви разкажа нещо, което би направило задачата ви по-лесна. Аз наистина влязох в квартирата й, но не по въжето на асансьора, а през входната врата. Госпожица Ленле беше забравила вратата отключена. Обаче за мое най-голямо съжаление не намерих това, което търсех. Човекът, който беше влязъл преди мен, вече го беше взел. Искате да кажете, че в квартирата е влизал и друг човек? Именно. Не бих си направил труда да влизам вътре, ако не бях видял човека, който се покатери по въжето на асансьора и през прозореца влезе в стаята. Аз веднага се качих по стълбите и позвъних на входната врата, никой не ми отвори и за всеки случай реших да проверя дали случайно не е отключено. Натиснах бравата, след което вратата се отвори и аз се озовах в квартирата на госпожица Ленле. Това обяснение удовлетворява ли ви, господин Уембъри? Алън се колебаеше. Беше ли искрен Близ? Страхувам се, че са ме изпреварили, поклати глава Близ. Не знам дали е намерил това, което е търсил, но ако не е, смятам, че е възможно да се върне тази нощ. Затова пазя наоколо. Желаете ли да научите нещо повече? Алън му отговори отрицателно. Близ свира мене и скоро изчезна в тъмнината. Уембъри се върна при Мери и разказа накратко за разговора между двамата. Може би той казва истината, заключи Алън, след което тръгна към полицейския участък. Когато стигна там, Близ вече беше написал рапорт за произшествието. Към рапорта беше приложена бележка, че разследването на случая се възлага на инспектор Уембъри. Алън беше заинтригуван, ако Близ казваше истината, кой тогава беше влязъл пръв в жилището на Мери и с каква цел? Нима единствено заради писмото с шифъра? Не трябваше да се губи никакво време. Фантома очевидно беше започнал да действа отново. Покана от Скотланд Ярд. Мери се чудеше дали да разкаже на майстер, че някой беше влизал в стаята и в нейно отсъствие. Когато на другия ден тя отиде на работа, Морис не беше в кантората. Хекит се беше появил в дома на майстер няколко дни по-рано и въпреки тъмното му минало Мери изпитваше добри чувства към този човек. Когато влезе в стаята, Сем старателно бършеше стъклата на прозорците. Здравейте, госпожице Мери. Поздрави той. Господарят още не се е събудил, но ще спрекара една безсънна нощ.
Хекит продължаваше да разтребва стаята. Харесваше му роялът и на няколко пъти натисна с ръка клавишите му. Изглежда ценеше умението на майстер да свири на него. В този момент господарят влезе в стаята. По всичко личеше, че е изморен и изнервен от безсънната нощ. Къде бяхте вчера вечерта? Обърна се той към Мери. Тя реши, че моментът е подходящ да му разкаже за странното посещение в квартирата й, обаче не спомена за гостуването на Кора Милтън и нейното писмо. Майстер слушаше очудено, а когато тя стигна до разговора на Алън с Близ, той възкликна. Близ! Чудесно! Много години не съм го виждал. Той беше в Америка. Изключително умен полицай. Нима не ви е чудно, Морис, започна Мери, че някой е искал да ограби скромната ми квартира и че Близ се е покатерил след него с риск да си струши главата. Майстер поклати глава. Не вярвам в това, отговори той. Самият Близ е търсил нещо във вашата квартира. Разказът за другия човек е басня. Майстер беше изплашен, присъствието на Близ в Дептфорд показваше, че се случва нещо необичайно. Близ беше главен инспектор и нещо особено го беше заинтриговало, за да дойде тук. Но със свойствения си оптимизъм той реши, че няма за какво да се тревожи и се зае с сутрешното кафе. Разгърна лежащия пред него вестник и попадна на следната дописка. Бунт в затвора. Един от осъдените спасява живота на губернатора. Той прегледа материала, надявайки се да намери познати имена, но както винаги в подобни случаи, отличилият се не беше назован. В един от провинциалните затвори осъдените се разбунтували, обезоръжили охраната и взели ключовете. Губернаторът, който по това време се намирал в затвора, щял да бъде убит, ако не се намесил своевременно един от затворниците, който го защитавал през цялото време, докато пристигнали войниците. В това време влезе Хекит, за да вземе подноса, и като погледна фамилиарно през рамото на майстер, прочете дописката. Този губернатор е много добър човек и аз се чудя защо момчетата са искали да го убият. Морис го погледна строго. Хекит, ако желаете да работите при мен, то ще говорите само тогава, когато ви питам нещо. Простете, отвърна Хекит, много съм бъбрив. Той излезе с подноса и се върна след няколко минути с дълъг жълт плик, който подаде на майстер. Отгоре беше написано, бързо и поверително. На плика личеше печатът на Скотланд Ярд. Ръцете на Морис трепереха, докато вадеше листа, написан на машина. Уважаеми господине, полицейският комисар полковник Уолфорд ви моли да се явите в кабинета му в Скотланд Ярд утре в 11 часа сутринта. За пръв път през живота си майстер получаваше такава покана. Той се приближи до бюфета, извади бутилка коняк и си наля голяма чаша. Ядоса се на себе си, като забеляза, че ръката му трепери. Какво знаеха за него в Скотланд Ярд? И какво искаха да узнаят? Цялото му бъдеще зависеше от отговора на тези въпроси. Майстер си спомни, че утрешният ден беше свързан за него с известни планове относно Мери и че сега те трябваше да бъдат отложени. На разпит в Скотланд Ярд, Морис помоли Мери да дойде по-рано на работа следващия ден и тя беше очудена, когато го завари в кантората. Обикновено той не ставаше толкова рано и като всяко конте дълго се занимаваше с туалета си. Този път изглеждаше изморен, като че не беше мигнал цяла нощ. Тя забеляза, че е нервен и силно развълнуван, но не можеше да си представи, че тези чувства се дължаха на силен страх. Аз трябва веднага да отида в Скотланд Ярд, каза той и направи усилие да се усмихне. Може би ще се съгласите да дойдете с мен. Бихте могли да ме почакате някъде. Не зная защо ме викат, каза той с престорено равнодушие. Вероятно във връзка с някое незначително дело. Струва ми се странно, че ви викат там, каза Мери. Алън ми е споменавал, че в Скотланд Ярд призовават само за разследване. По лицето на майстер се изписа отчаяние и тя разбра, че не трябва да продължава. Морис нямаше собствена кола, а понеже в местните гаражи нямаше достатъчно елегантна кола, той беше поръчал от Лондон един Ролс-Ройс, който пристигна пред къщата. За очудване на съседите, Мери седна до адвоката и двамата потеглиха към Лондон. Майстер нервничеше. За да отвлече вниманието му от нерадостните мисли, Мери го попита дали е чел дописката за бунта в затвора. Става дума за затвора, в който се намира Джон, прибави тя, и аз непрекъснато се боя за него. Той е толкова боен, че би могъл да направи нещо ужасно. Не може ли да се разбере дали е замесен в това произшествие? Нима брат ви е в този затвор?
Аз и не помислих за подобна възможност. Разбира се, ще направя нужната справка, за да ви успокоя. Надявам се все пак, че Джон не е замесен в това произшествие, иначе зле ще си изпати. Мери не успя нищо повече да каже, тъй като автомобилът вече спираше пред входа на Скотланд Ярд. В същото това време от трамвая слезе висок, набит човек и се отправи също към входа на полицията. Струва ми се, че това е Хекит. Той не ми каза, че ще идва насам. По лицето на майстер се мярна сянка и Мери се очуди, че такава случка може да го развълнува толкова силно. Той я помоли да го изчака в колата и се запъти към входа на Скотланд Ярд. Спря за миг пред вратата, като се чудеше какво може да знае Хекит за него и какво правеше в полицията. Възможно ли беше Сем Хекит да е детектив, специално изпратен при него, за да следи какво върши той в кантората си? Като стисна зъби и събра кураж, майстер влезе в тъмния вход. След като остана сама, Мери се опита да се съсредоточи върху собствените си проблеми, но шумът и уличното движение я отвличаха. Седейки така в колата, тя забеляза инспектор Уембъри, който премина покрай нея с бързи крачки. Мери го извика. «Скъпа Мери!» Възкликна той. «Какво правите тук? Да не би да сте дошли с майстер?» Алън получи положителен отговор, след което продължи. «Хекит с вас ли е?» «Не». Морис дори не знаеше, че той се готви да идва тук, и това изглежда много го разстрои. Но за какво става въпрос, да не би да има някаква тайна? В този момент към тях се приближи малък автомобил. Шофьорът скочи от мястото си и отвори вратата. От колата излезе красива и елегантна дама. Въпреки, че изглеждаше крехка, на лицето й беше изписана решителност и деловитост. «Красавица, нали?» Забеляза Алън. «И ваша стара позната». «Нима това е госпожа Милтън?» «Да, това е тя и аз трябва да тичам след нея, защото имам бърза и неотложна работа. Вие знаете как да ме намерите в случай на някаква опасност, нали, Мери?» Тя го проследи с поглед, докато влезе в Скотланд Ярд, зданието, от което беше запазила най-лоши спомени, свързани с брати, и отново потъна в мисли за Джон. Вероятно за това не забеляза как до колата се приближи доктор Ломънт. «Какво мрачно здание!» Продума той. «Откъснаха ме от всекидневните ми занимания и ме повикаха тук заради бедното същество. Мери си представи, че са извикали доктора да огледа някакъв труп и цялата потрепери. Сякаш отгатнал мислите й, доктор Ламънт се разсмя. «Не се безпокойте, тя е жива и доста хубавичка». След което бързо добави, «Може би ще ми разрешите да намина някога при вас. Много бих искал да си поговорим». «Ще се радвам много, докторе». Искрено отвърна тя. Мери недоумяваше коя беше хубавата млада жена, за която той говореше, и изведнъж се сети, че това можеше да бъде само нейната непозната гостенка, Кора Милтън. Майстер губи хладнокръвие. Защо делото за фантома е възложено на полковник Уолфорд? Та той съвсем не е наясно с него. Ядосано каза инспектор Близ, след като влетя в кабинета. Алън му обясни, че делото е дадено на полковника, защото главният инспектор в момента е болен. Ако фантома действително се е върнал, започна той, а в Скотланд Ярд всички са уверени в това. Фантома. Прекъсна го Близ с презрителна усмивка, вие се надявате да го заловите. Впрочем, какво е писал за него Хекит в затвора? Нима вие, инспекторе, вярвате, че Хекит знае нещо? Виждам, че докато ме нямаше, вие сте станали много доверчиви тук, в Скотланд Ярд. Близ се държеше предизвикателно, като че ли искаше непременно да се скара с Алън, но последният беше търпелив. Хекит твърди, че е виждал фантома. Това са глупости. Доктор Ламънт намира. Хич не искам да чувам мнението на някакъв си съдебен лекар. Той вече се показа като особено нахален, след като има смелостта да ми дава указания по служебни въпроси. За Алън беше новост, че Близ не се разбира с стария и твърде спокоен доктор. Аз мисля, че той е запознат добре с нещата и съветите му не са за пренебрегване. Той е един най-обикновен лекар. А колкото до Хекит, интересува ме само как може да се проверят показанията му. Вие самият бихте могли да ги проверите, забеляза Алън. Чух, че веднъж почти ви се е удала възможност да арестувате фантома. В деня, когато се опитах да го арестувам, той стоеше гърбом към мене и щом го наближих, извади нож и го заби в гърдите ми. Само една щастлива случайност ме спаси тогава.
Кой друг го е виждал, освен мен? Изглежда, майстер, забеляза Ален. Не мисля, че и майстер някога го е виждал, пък и да го е виждал, той едва ли ще ни каже. Докато се водеше този разговор между двамата инспектори, в стаята влезе полковник Уолфорд. Човекът, който ви е писал от затвора за фантома, е тук, господин полковник, обърна се към него Ален. Нима вие действително смятате, че Хекит познава фантома? Попита Близ. Честно казано, не вярвам в това, отговори полковникът. Но трябва да се убедя все пак. Доведете го тук, инспектор Уембъри. Сем Хекит влезе в стаята. Изглежда, че този човек, който на няколко пъти беше излежавал тежки наказания, никак не беше смутен от факта, че се намира в Скотланд Ярд. Погледът му обиколи присъстващите и се спря на Близ. Вероятно познавате добре инспектор Близ. Попита Ален. Близ, повтори Хекит и веждите му се набръчкаха. Много сте се променили. Преди не носехте брада. Не дрънкайте глупости. Прекъсна го Близ. Полковникът се обърна към Хекит. Писахте ми писмо, ако не се лъжа, нали, Хекит? Ето го. Уважаеми господа, надявам се, че това писмо ще ви завари в добро здраве. Тук всички разговори се въртят около фантома, който се е удавил в пристанището на Сидни. Сега, когато той не е вече между живите, мога да ви разкажа за него, защото аз съм го виждал и мисля, че мога да ви бъда полезен. Сем Хекит. Всичко е истина, нали? Попита полковникът. Да, господине, потвърди Сем. Аз живях с него в една къща. Тогава несъмнено знаете как изглежда. Как изглеждаше, господине? Нали е мъртъв? Полковникът поклати отрицателно глава и Хекит пребледня. Фантома е жив. Прошепна ужасено той. В такъв случай, довиждане. Хекит се запъти към вратата. Трябва да ни разкажете какво знаете за него, Хекит. Право да ви кажа, зная едно друго за него, но нямам намерение да ви разказвам нищо, щом е жив. Току-що излязох от затвора, адвокат майстер ми даде работа и единственото ми желание в момента е да заживея мирно и спокойно. Не се разстройвайте, Хекит. Настоя полковникът. Ако сега ни помогнете, ние също ще ви се отблагодарим по някакъв начин. Нима сте в състояние да ме съживите, когато ме убият? Иронично попита Хекит. Относно фантома, смятам да държа устата си затворена, за да не ме застигне нещо страшно. Не мисля, че вие въобще знаете нещо, каза Близ. Никак не ме интересува дали ми вярвате или не, каза Сем. Много съжалявам, че поради някакво недоразумение се озовах тук. Довиждане, господа. Почакайте, спря го Близ. Нека си върви. Полковникът кимна на Хекит, че е свободен. Едва ли някога е виждал фантома, настояваше на своето Близ. Уолфорд поклати отрицателно глава. Не мога да се съглася с това. Поведението му говори, че знае нещо. Майстер тук ли е? Да, господине. В приемната е, отвърна Ален. След няколко минути Морис Майстер, леко смутен, влезе в стаята. Демонстративно погледна часовника, след което измърмори някакъв поздрав. Струва ми се, че е станала някаква грешка, започна той. Предполагах, че с мен желая да говори главният инспектор. Да, но за съжаление той е болен и аз го замествам. Молбата в писмото, което вчера получих, беше да бъда тук в 12 часа, а вече е 12 и 15 минути. Предстои ми защита в съда в Гринвич. Един бог знае какво ще се случи с нещастника, ако не бъда там. Много съжалявам, че ви накарах да чакате, следен глас се извини полковник Уолфорд. Седнете, ако обичате. Майстер сложи на масата бастунчето и шапката си, седна и погледна към Близ. Вашето лице ми се струва познато. Казвам се Близ. Не намирате ли, че е странно да викате на разпит в Скотланд Ярд адвокат от Кралския съд? Обърна се майстер към комисаря. Поканих ви, за да поговорим откровено. Полковникът взе една папка и прочете няколко реда от нея. Господин майстер, вие сте адвокат с голяма клиентела в Дептфорд. Майстер кимна с глава. В целия Южен Лондон няма нито един престъпник, който да не ме познава, самодоволно отбеляза той. Вие сте известен като защитник по всички на пръв поглед безнадеждни дела, а също и като благодетел. Майстер пак кимна, като че ли искаше да благодари за комплимента. Някой извърши кражба и успее да се скрие,
После го арестуват и вие не само го защитавате в съда, но даже през цялото време, докато този човек лежи в затвора, поддържате семейството му. Изключително от човеколюбие. Нима съм под подозрение, че съм помагал на тези нещастници, за да не страдат заради миналите си грехове. Близ излезе от стаята и майстер се очуди. О, напълно съм уверен в това, отговори полковникът. Господин майстер, аз ви извиках тук не за да разбера каква сума раздавате всяка седмица или откъде имате тези пари. Не намеквам дори, че човек, който по силата на професията си има работа с престъпници, знае къде се крият крадените вещи и може да действа като техен агент. Това ме радва извънредно много. Майстер вече се владееше. Казах ви, че работата не е в това. Съвсем не съм любопитен, понякога вие не само поддържате клиентите си с пари, но им давате и работа. Старая се да им помагам с каквото мога. Полковникът изпитателно го погледна. Например, ако престъпникът има красива сестра, вие я вземате при вас на работа. Сега в момента при вас работи госпожица Ленле, нали? Да, така е. Преди 2 години, бавно продължи Уолфорд, тя имаше предшественица, младо момиче, което се удави. Разбирате за какво ви говоря, нали? Това несъмнено беше много печален случай и аз се чувствах дълбоко засегнат от тази драма. Даже не искам да си спомням за това. Момичето се казваше Гуенда Милтън. Тя беше сестрата на Артър Милтън, известен с прякора Фантома, попадна право в целта полковникът. Само при споменаване името на Фантома майстер замръзна на мястото си. Той е най-опасният престъпник, който в момента издирваме. Всички опитни полицаи са по петите му, но до сега не са успели да го заловят, с тревога каза полковникът. Майстер се умя да овладее гласа си и отговори любезно. Не казвам нищо лошо за полицията, но намирам, че е опасно този човек да бъде на свобода. Да, съгласен съм с вас, но нека преминем към съществената част на това, за което ви извикахме тук. Фантома е оставил под ваше покровителство сестра си. Аз се отнасях добре с нея, обясни майстер. Нима съм виновен, че тя умря? Да не би да смятате, че аз съм я хвърлил в реката? Бъдете благоразумен, полковник Уолфорд. Все пак е интересно защо тя се самоуби. Не зная. Бог ми е свидетел, че съм невинен. И все пак сте направили всички приготовления за нея в една клиника, каза полковникът многозначително. Майстер пребледня. Това е лъжа. По време на следствието за това не стана дума. За него знае само Скотланд Ярд. Артър Милтън. Морис Майстер се усмихна. Какво може да знае един мъртвец? Настъпи пауза, а после Уолфорд каза. Фантома е жив, той се намира в момента в Лондон. Майстер подскочи. Устните му побеляха и в очите му се четеше безграничен ужас. Не говорите сериозно, това не може да е вярно. Той не би посмял да се появи тук, където го заплашва смъртно наказание. Фантома, вие искате да ме сплашите. Ха-ха-ха, това е една от вашите мили шегички, полковник. Той е тук и аз ви повиках, за да ви предупредя. Сигурно доказателство за това е една дама, която беше безумно влюбена в него. В момента тя е в Лондон. Изведнъж майстер се нахвърли гневно върху полковника. Ако Фантома е в Лондон, защо не го арестувате? Нали е ваше задължение да ловите престъпниците и да пазите обикновените граждани? Аз не съм виновен за смъртта на сестра му, грижех се за нея като баща. Уембъри, вие поне знаете. Нищо не ми е известно, студено отвърна Ален. Всичко, което сте чували, са лъжи и измислици и аз съм напълно невинен. Той се владееше, но треперенето на ръцете му го издаваше. Що се отнася до Фантома, бих искал да зная кой го е видял тук, в Лондон. Майстер, аз ви предупредих, сухо каза полковникът и добави. От днес вашият дом ще бъде под строг надзор, никого, когато не познавате, не допускайте вътре, след като се стъмни, и вечерно време излизайте единствено придружен от полицай. В стаята влезе Близ. Близ, обърна се към него полковникът. Поверявам ви, майстер. Грижете се за него. С това разговорът приключи и майстер се отправи към вратата на стаята, но в бързината забрави бастунчето си. Близ го забеляза и понечи да му го подаде, когато вниманието му привлече дръжката, която се въртеше. С леко усилие той извади дълъг и остър нож. По всичко личи, че и сам можете да се защитавате, с усмивка забеляза той.
Майстер грабна двете части на бастунчето си и побърза да напусне стаята. Той се движеше по коридорите като на сън, явно още не беше дошъл на себе си от новината, която току-що беше научил. Във всеки срещнат сега той виждаше фантома. Нещо неприятно ли се е случило, Морис? Попита разтревожена Мери, когато го видя така разстроен. Не, не. Нищо. Увери я той. Но по лицето му се изписа страх, когато покрай тях мина един човек, който държеше в ръцете си вестник, после той се опита да си припомни къде по-рано е виждал Близ и лицето на детектива му се струваше странно познато. Шофьорът също му се стори подозрителен. Колко лесно би било фантома да седне зад кормилото на колата и по този начин да го следи. Но какво ви става, Морис? Чу той гласът на Мери. Трябва да се връщаме вкъщи, разсеяно каза той и извади от джоба си златна кутийка. Мери отдавна беше забелязала, че след като смръкне малко от белия прах, той става съвсем друг човек. Тя се очудваше на действието на кокаина, без да си дава сметка за това, че той постепенно разрушаваше организма на майстер. И този път Морис се успокои и развесели. Между другото, каза той, направих справка относно бунта в затвора, Джон не е замесен в него. Под влиянието на наркотика майстер не се свенеше да лъже по най-безсрамен начин. Той започна отново да увещава Мери да напусне квартирата на Малпас Роуд и да се пренесе при него. Стаята ще ви хареса, уверяваше я той. Вярвам, че ще се чувствате по-свободна, защото ще разполагате с собствена прислуга и най-накрая ще се отървете от ужасните си съседи. Но Мери отново му отговори по най-категоричен начин, че ще изчака завръщането на Джон от затвора в старата им квартира. Майстер най-после разбра, че всяко настояване е напразно. Какво знае Скотланд Ярд за фантома? Доктор Ламънт седеше в кабинета на полковник Уолфорд и мачкаше една цигара. Полковникът търпеливо го чакаше да запали, после се обърна към него. Исках да поговоря с вас, докторе. За жената. Прекъсна го докторът, без да го погледне. Как отгаднахте? Досетих се. Какво искате да разберете за тази дама? Бих искал да разбера нещо за мъжа и чрез нея, каза полковникът. В очите на доктора се появиха весели искрици. Нима жените знаят толкова много за мъжете си? Попита той в отговор. Полковникът се обърна към присъстващия Алън и попита. Не зная точното име. Вие знаете ли го? Кора Милтън. По баща, Барфорд. Ламънд вдигна очи. Кора Барфорд, какво съвпадение? Преди няколко месеца слушах много за Кора Барфорд, бавно проговори докторът, изпускайки кълбета дим. Близ се обърна към полковника. Имам спешна работа, господине. Ако не съм ви нужен, моля да ми разрешите да се оттегля. После, обръщайки се към доктора, каза. Ето една работа, която, вероятно, ще ви допадне. Човек с вашите способности трябва бързо да се справи с нея. Чудно каква точно ще е тази работа, каза докторът и се разсмя. Близ чуваше този смях през цялото време, докато вървеше по коридора. На доктор Ламънт предстоеше да изслуша историята на фантома. Полковникът отвори една папка и започна разказа си. Историята на този човек е необикновена и сигурно ще ви заинтересува. Трябва преди всичко да ви кажа, че не сме го залавяли нито веднъж. Той е убиец. Престъпленията му никога нямат за цел грабеж. По време на войната е бил офицер, пилот. Живял е много самотно, имал е само един приятел, който е разстрелян след несправедливо обвинение в пасивност. 3 месеца преди края на войната полковникът, който предявил това необосновано обвинение, бил намерен убит. Почти сме уверени, че убиец е фантома, който изчезна веднага след примирието. Не е ли шотландец? Прекъсна го докторът. Отказал се от всички награди, които му бяха присъдени, продължи полковникът. Никога не се е снимал с никоя полкова група. Имаме само една скица на лицето му, направена от прислужник на парахода, пътуващ за Ванкувър. На този параход Милтън се оженил. Оженил се. Възкликна докторът. Полковникът обясни. На парахода имало едно момиче, което бягало от американската полиция, застреляло човек, който го оскърбил в някакъв клуб. Вероятно е разказала на Милтън, че очаква да бъде арестувана веднага след пристигането си във Ванкувър, защото той убедил пастора, който се намирал на парахода, да ги венчае. Така тя станала британска поданица и имало шанс да избегне депортирането.
В очите на доктора пак заиграха весели искри. В такъв случай той вероятно е шотландец. Ако стане известно, че този човек сега е в Англия, ще настъпи паника, продължи полковникът. На съвестта му лежат много убийства, включително и това на лихваря Актаман. Впрочем, майстер е бил в дома му, когато е извършено това престъпление, фантома оставил сестра си под покровителството на майстер, когато е трябвало да бяга след убийството на лихваря. Той не знаеше, че майстер дава сведения за всичките му постъпки. И фантома е научил това. Попита докторът, като приближи стола си до масата. Започва да става интересно. Ние знаем, че преди 8 месеца фантома е бил в Австралия. Според сведенията ни сега той е в Англия, а щом е в Англия, той за да разчисти сметките си с майстер. Казвате, че имате портрета му? Прекъсна го докторът. Полковникът му подаде рисунка, направена с молив. Докторът не можеше да дойде на себе си от изумление. Шегувате ли се? Та аз познавам този човек. Какво говорите? Недоверчиво възкликна полковникът. Не казвам, че добре го познавам, но съм го виждал. Преди 8 месеца спрях в Портсайд на връщане от Мумбай. Живеех в един хотел и разбрах, че в туземния квартал има беден европеец, който умира от треска. Разбира се, отидох да го видя, винаги се интересувам от европейците, които живеят в домовете на туземците. Той наистина беше на смъртно легло и аз не бях сигурен, че ще оздравее. Пациентът ми беше именно този човек. Полковникът посочи рисунката. Напълно сигурен ли сте в това? Не можем никога да бъдем сигурни в каквото и да е. А той оправи ли се? Попита полковникът. Не зная, отговори докторът. Той бълнуваше, когато отидох при него, и през цялото време повтаряше едно и също име – Кора. Два пъти бях при него. Когато отидох трети път, хазайката ми каза, че е изчезнал. Бог знае какво се е случило с него. Нима е бил фантома? Полковникът пак погледна рисунката. Струва ми се, че да, каза той, размишлявайки. Вие можете да ни направите голяма услуга, докторе, има човек, който навярно знае къде се намира фантома. Това е жена му Кора Милтън. Бих се радвал да я разпитате. В много дела вие ни оказахте изключително ценна помощ, и то именно при разпитите. Полковникът се обърна към Алън и каза. Доведете тук госпожа Милтън. Когато Алън излезе, полковникът извади един лист. Това са сведения за всичките и пътувания до преди 3 седмици. Тя се върна тук с британски паспорт и спря в Марлон. Докторът намести очилата си и започна задълбочено да чете документа. Тя е дошла от Генуа, нали? С британски паспорт. И действително е негова жена. О, в това няма никакво съмнение. Фантома се е оженил за нея на парахода, но те са прекарали заедно само една седмица. Една седмица. Попита докторът. В такъв случай тя може би още е влюбена в него. Ако в Портсайд съм видял действително фантома, то аз зная много за жена му. В бълнуването си той говореше постоянно за нея и може би ще успея да си спомня всичко. Докторът потъна в размисъл и изведнъж с ликуващ поглед извика. Спомних си главното, Орхидей,